На политическата шахматна дъска Слави Трифонов извади световна шампионка, но обяви край на партията шах. В такава ситуация ние не можем да съставим кабинет. Съставянето на кабинет, такава ситуация, което се явява като кабинет на мълчеството, е зависимост от тези, които са част от нещо, срещу което ние се борим. Остри реакции на политическите сили след заявката на Трифонов. Здравните власти решиха, препаратът на Янсен ще се прилага у нас. Днес пристигна рекордно количество от ваксината на Pfizer. От началото на май количеството се удвояват, от началото на юни се учетворяват по отношение на Pfizer. Така че аз лично нямам никакви притеснения по отношение на количество ваксини. Три автомобила усъмнаха с забити кирки. Инцидентът е станал в пазарджишкото село Главиница. Днеска са колите, утре може да съм аз. Първата номинирана за Оскар българка Мария Бакалова се размина с наградата, но получи бурни овации от големите звезди и световните медии. Това са късните новини по света и у нас в понеделник, 26 април. Добра вечер! Горещо начало на политическата седмица. Партия Има такъв народ ще върне мандата за съставане на правителство веднага, щом президентът им го връчи. Кандидатът им за премиер е световната шампионка по шах Антоанета Стефанова. Новината съобщи рано сутринта в профила си във Фейсбук лидерът Слави Трифонов. Малко след 20 часа, за първи път на живо в изявление в социалните мрежи, той обяви, че ако от Има такъв народ направят правителство, ще бъдат зависими и управлявани от партиите, които ги подкрепят. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов избра Фейсбук, за да аргументира решението да върнат проучвателния мандат за излъчване на правителство. Има такъв народ няма необходимия брой депутати или партньори, за да състави правителство. Стабилно правителство. Предлаганата подкрепа е от политически субекти, които са вредни, алчни и доказано компрометирани. И това тяхното не е подкрепа, а зависимост. В поста си Слави Трифонов напомня, че кандидатът за премиер на Има такъв народ Антоанета Стефанова е световна шампионка по шах, има и икономическо образование и говори 5 езика. А сравненията, размислите и изводите оставя на избирателите. Антоанета Стефанова ще приеме мандата с уважение и веднага ще го върне. Законът, конституцията и демокрацията ни дават възможност да направим по-добър избор. Тази вечер след 20 часа Слави Трифонов за първи път след изборите проговори на живо и разясни защо партията му ще върне мандата. Как ще коментираш обвинението, което отправят част от политическите сили, част от тези, които са партии на статуквото, че бягаме от отговорност? Това не е вярно. Тук всеки обвинения може да има. Това е как да коментирам на един камикадзе, който не иска да се самоубие и ти да му кажеш, ти си страхливец. Тоест, как да коментирам нещо подобно? Това е... Така е разпоредил суверена, така е раздал картите, така е гласувал уважаемият български гласоподавател и така стоят нещата. ГЕРБ са първи, имаха възможността да направят правителство, не успяха. Ние нямаме възможността да съставим стабилен кабинет, защото просто нямаме необходимите брои депутати и необходимите партньори. Според лидера на Има такъв народ, ако в момента партията му направи правителство, то ще е зависимо от тези, срещу които се бори. Ние не сме хора, които можем да си позволим да бъдем зависими, особено от доказано компрометирани политически субекти, които са алчни. Все още не е ясно кога президентът Румен Радев ще връчи мандата на партията Има такъв народ. Не закъсня и реакцията на председателя на ГЕРБ. Бойко Борисов разкритикува политическите си опоненти и призова Слави Трифонов поне да представи избора си на министри. Лидерът на ГЕРБ остро разкритикува отказа на Има такъв народ да състави правителство. Ето това се казва политически страхливец. Не е страхливец той, който е кой го мерят с яйца. Той е разумен човек. Страхливец е този, който за 165 заявили подкрепата си депутати, казва, че са му недостатъчни и му трябва 240 подкрепящи го. И Тодор Живков не е имал толкова.
Борисов коментира и предложението кандидатът за премиер Антоанета Стефанова да върне мандата. Сферата на политиката още не сме видели. Като си представи сега кабинета, ще си направиме извод как ще управлява госпожа Стефанова. Аз не знам как българите читат, че е редно с генерално пълномощно да се управлява. С цялото ми уважение към Антоанета Стефанова. Ако тя е премиер, за всяко нещо ще ходи да пита депутата Трифонов. Борисов още веднъж предложи подкрепа за опонентите. А понеже държавата, народа ни е по-мил от всичко, ние им даваме още веднъж, макар и не поискана помощ, господин Трифонов да отиде си вземе мандата, да обясни какво ще прави министрите, които ще сложи и защо не може за 165 депутата да управлява. Искат 240. Ние му предложихме такъв вариант. Мажоритарни избори в два тура и ще управлява с пълно мнозинство. Що се отказаха от него? И предупреди, че извънредните избори са най-лошия вариант за България. При тази конструкция подобна ще влеземе в тежка политическа криза след следващите избори. И тогава ще ги питам какво ще правят. Пак ли ще отговарят? Ми нямаме мнозинство. Лидерът на парламентарната група на ГЕРБ заяви, че отговорността за политическата ситуация сега пада върху президента. Защото той трябва да избере коя ще е политическата сила, на която ще връчи мандат. Освен това и за останалите политически сили ще бъде очевидно наложително да вземат тежки решения и да канят на разговори. Ние поехме своята отговорност. По-рано днес ГЕРБ внесе в Конституционния съд искане за обявяване на мораториума, наложен от парламента върху сделките и назначенията на кабинета в оставка, за противоречащ на основния закон, а делото беше образувано веднага. И другите реакции. Изпълнителното бюро на БСП излезе с позиция, че с връщането на мандата Слави Трифонов е провалил възможността да се разгради модела Борисов. От ДПС за сега се въздържат от коментар. Депутати от Демократична България не смятат, че президента трябва да им връчи третия мандат, но ще излязат с обща позиция утре. От Изправи се, мутри вън, препотвърдиха и днес, че биха подкрепили само кабинет на промяната. От БСП смятат, че партията Има такъв народ хвърля държавата в хаос и осигурява връщането на ГЕРБ. Отказът да подкрепят мораториума даде възможност Борисов да се окопае във властта, казват от Позитано 20. Убедени са, че връщането на мандата блокира актуализацията на бюджета и приемането на плана за възстановяване и устойчивост. А единствената цел според тях е промени в изборния кодекс за овладяване на ЦИК и увеличаване на секциите в чужбина, с което помагат на ДПС. БСП завършват с твърдението, че промяната се оказала подмяна и зад кулисието се преродило в нов образ. За да излезе с колективна позиция, парламентарната група на Демократична България ще заседава утре. Депутатът Митко Кунчев увери, че досега не са имали разговори с партията на Слави Трифонов. Говори официално ни в парламента, граничим с тях, т.е. не си говорим постоянно с хората, но разговори на ниво парламентарна група не е имало. Няма причина президента да връчва на нас мандат като четвърта политическа сила, 27 народни представители. Второ, няма причина ние да приемаме такъв мандат. Народните представители са против това да се разпуска Народното събрание. Председателката на парламентарната група на Изправи се, мутри вън, Майя Манолова, очаква да чуе мотивите на Има такъв народ и Слави Трифонов за връщането на мандата. Да, ние сме заявили още в предизборната кампания, че бихме подкрепили кабинет на промяната, в който да бъде сформиран по предложение на някой от партиите от досегашната извънпарламентарна опозиция. Дали ние бихме взели трети мандат? Разбира се, решението е на президента, на кого да го връчи. Не е логично да го връчи на най-малката парламентарна група. Да, ние сме активни, ние сме работливи, ние можем да носим отговорност, но не смятам, че е нормално зад гърба на най-малкия да се скрият големите. ДПС за сега запазват мълчание. За COVID у нас България ще прилага и ваксината на Янсен. Това обяви главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. Зелените коридори, планирани по празниците обаче, ще прилагат само Pfizer и AstraZeneca. Те ще работят от 30 април до 9 май в общо 26 вакцинационни пункта в цялата страна.
Най-голямата доставка на Pfizer вече е факт и повече не можем да говорим за недостиг на количества. Това обяви главният здравен инспектор Ангел Кунчев. Според него, сега е време за още по-широка информационна кампания, която да убеди колебаещите се, че единственият сигурен начин за излизане от пандемията е масовото вакциниране. За да можем да вървим по пътя на Израел, на Обединените арабски емирства, на Великобритания, просто са толкова шокиращи данните. Извинявайте, в Израел втори ден няма починал човек. Една страна, която имаше 1800 заболявания само преди месец. Явно, че това е пътя и ние трябва да убедим нашите хора не заради ходене в чужбина, не заради документ, а заради това, че искаме да се отървем от тази пандемия. Според председателя на Сдружението на Софийските общопрактикуващи лекари Георги Миндов, обаче има затихване на интереса към ваксините и България трябва да засили темповете. Се създаде някакъв интерес към ваксинирането. Чисто административен, чисто държавна политика трябва да се смени, изобщо трябва да се променят някои неща, за да може хората от препоръчително да стане, тя не може да стане защитена, да стане почти задължителна, както е в Англия. И практиката и аз все пак държа връзки с колегите, освен с мен, никой не се оплаква, че има някакви сериозни странични ефекти, нито някакви фатални последици. Ваксината на Джонсон и Джонсон Янсен е от един вид с тази на AstraZeneca и затова е възможно хората да подходят с недоверие и към нея. Здравните власти обаче уверяват, че и тя няма доказани тежки странични реакции. Беше направен много задълбочен анализ, както от Европейската агенция по лекарствата, така и от FDA и CDC. И становището и на двете институции е, че ваксината може да бъде прилагана в съответствие с разрешението за употреба. Потвърждава се положителното съотношение полза-риск. За сега ваксината Янсен на производителя Джонсон и Джонсон, която е с една доза, няма да бъде предлагана в зелените коридори. Освен при туристическата индустрия, имаме някои по-трудно достъпни групи, ромско население, правим там сметки също, евентуално с имунационни пунктове, където ще е по-трудно да намерим хората евентуално за втора игра. Германия, Испания, Австрия, Унгария и Чехия също започват имунизациите с ваксината Янсен. А Европейската комисия съди фармацевтичната компания AstraZeneca. Делото е заведено заради неизпълнение на предварителното споразумение за доставки на ваксината за страните от Европейския съюз. Компанията не е изпълнила задълженията си по договора и не е представила надеждна стратегия за навременна доставка на дозите. Важно за нас в този случай е да гарантираме спешна доставка на достатъчно количество дози, на които европейските граждани имат право и които бяха обещани на базата на договора. Комисията заведе дело от свое име и от името на 27-те държави членки, които подкрепят напълно тази процедура. Румъния изгони руски дипломат в знак на солидарност с Чешката република по случая с взривения склад за оръжия през 2014 година. Подобни стъпки вече обявиха Словакия и Балтийските страни, Литва, Латвия и Естония. Днес чешкият вицепремиер и вътрешен министър Ян Хамачек отново потвърди, че се разследва участието на руското военно разузнаване. Вчера президентът Милош Земан, който е близък до Кремъл, каза, че като причина за експлозията има и версия за небрежност. Министърът обаче опроверга думите му. Доколкото знам, има само една линия на разследването по случая с взрива. И тя е свързана с хората от отряд 29-155 на ГРУ. Ние получихме информация от службите, от полицията и от прокуратурата и Чешката република реагира твърдо. Доказателствата са убедителни и в парламента нямаше критики към стъпките ни. Представихме ги пред съюзниците ни, поискахме помощ и нямаше съмнение. Отново у нас три автомобила усъмнаха тази сутрин с забити кирки в предното стъкло и капака. Инцидентът е станал в пазарджишкото село Главиница. Обект на вандалската проява са станали джип, камион и лек автомобил собственост на Стоян Иванов. Автомобилите са били паркирани пред дома му. Чух силен шум, погледнах през прозореца, видях един човек да бяга. Слезнах долу на улица да видя какво става и намерих пет копача забити в колите. От охранителните камери се вижда как две неизвестни лица с кирки в ръцете се приближават към паркираните пред къщата автомобили и ги забиват в капаците им. Според потърпевшият, материалните щети, нанесени на автомобилите, са за близо 5000 лева. За секунди извършителите на деянието се изнасят на бегом в посока главната улица на селото. Напоследък имах заплахи и закани от даден човек. Аз потърсих правата в съда.
осъди го, заканите продължиха и така нататък заплахите. Мисля, че изказал съм там, каквото трябва да кажа. Разчитам да се свършат работата. Днеска са колите, утре може да съм аз. Притеснена от инцидента е и приятелката на Стоян. Извършителите знаят, че имаме камери, но явно поръчителя, който е, просто не го плаша дори и камерите. Кирките и записите от охранителните камери са иззети от полицията в Пазачик. И тема с продължение е стрелецът от Врачанското село Манастирище, който простреля 33-годишен мъж и след това се барикадира в дома си и остава в ареста. Това постанови днес Врачанският окръжен съд. Извършителят е обвинен в две престъпления – за умишлено убийство и за незаконно придобиване на огнестрелно оръжие и боеприпаси. Съдът прие, че при по-лека мярка за неотклонение 44-годишният мъж може да извърши друго престъпление. Определението на окръжния съд във Враца може да се обжалва пред Софийския апелативен съд. Днес е световен ден за безопасност и здраве при работа. Тъжната равносметка е, че страната ни е сред водещите в Евросъюза по смърт на работното място. Добрата новина обаче е, че броят на ранените и на смъртните случаи у нас вследствие на трудови злополуки намалява през последните години. В памет на загиналите работници при трудови злополуки, както и на медици, станали жертва на COVID-19, представители и работодатели на работодатели и синдикати засадиха дървета в центъра на столицата. Според Огнян Атанасов от КНСБ, сравнително ниските стойности на трудови злополуки у нас се дължат на факта, че те не се отчитат напълно, а от Българската асоциация по труд, здраве и безопасност твърдят, че инцидентите в големите ни предприятия са далеч по-малко, отколкото в малките, където често няма и отговорници по безопасност на труда. Големите предприятия влагат много за организиране на безопасността и за реализиране на нейните направления. Тъй като те не само са под влиянието на управляващи и инспектиращи контролни органи, но и те са наясно, че спирането на един работен ден заради един човек или на една машина е огромно сътресение за всички тях. При микропредприятията е големия проблем, тъй като там има възможност на взаимозаменяемост и тъй като всеки работодател е сам на себе си господар и дори нямат регистрирани и на много места нямат регистрирани отговорници по безопасност. И голямото събитие от света на киното връчиха наградите Оскар. Българката Мария Бакалова, за съжаление, не успя да спечели престижното отличие, но получи похвали за ослепителния си външен вид. Тя блестеше като истинска звезда на червения килим. За церемонията беше избрала бяла рокля и диамантена огърлица. Заради обема на туалета и BBC се пошегува, че за нея не е било проблем да спазва физическа дистанция. Бакалова, знаете, е първата българка номинирана за Оскар. Тя получи сериозна подкрепа и от киногилдията у нас. Мария Бакалова влиза в киноисторията като първата българска актриса, номинирана за Оскар, БАФТА и Златен глобус. Само на 24 тя знае какво иска да постигне и не спира да работи и мечтае. Още на снимките за филма като за последно. Изключително амбициозна, изключително отворена, изключително надъхана да работи. Тя не искаше да спи, не искаше да яде, искаше само да снима, да работи, да работи, да работи. И влагаше изключително много усилия. Това си пролича и с всичките номинации, които тя получи. Успехът е огромен, единодушни са всички. Отваря широко вратата на голямото кино. Постигна нещо, което никой в България не е постигал. Доста страни от Балканския регион. Страшно много се чу за България. И ще продължава да се чува. Хората, които ще докосне в работата си или с нейната работа, така просто на екран гледано, е най-важното нещо, поне за мен, от тази гледна точка. Няма значение успехи за българското кино или това. Киното, в крайна сметка, е така да ни докосва, поне аз така го разбирам като изкуство, да ни променя живота по някакъв начин. И смятам, че тя вече го е направила успешно с доста хора. Бих казала, че най-ценното е да запази това малко бунтуващо се диво момиченце в себе си, да не го пуска да си тръгне, защото това дава друга тяга, друг блясък в очите й, да си запази сърчицето и ума, такива каквито са, чисти. И наистина се надявам да получи шансове за
добри партньорства, с добри сценарии, добра драматургия и добри режисьори. Само тогава се става добър артист. Дискусията Оскарите, надежди и победи може да гледате на Facebook страницата на БНТ, YouTube канала и БНТ News BG. За финал, първата за тази година суперлуна, която беше наблюдавана в Австралия. Тя озари небето над прочутия плаж Бонди в Сидни. Много хора пренебрегнаха вечерния хлад, за да се насладят на гледката. От НАСА поясниха, че тази суперлуна е наречена розова, защото се явява през пролетта, когато в Америка цъфтят розовите растения флокс. Това явление, при което спътникът на планетата ни се вижда особено ярко, се наблюдава, когато луната е най-близо до Земята. Суперлуния ще има и във вечерта на 27 април. Още новини четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!